съвсем сред дивата природа. Чудя се, какво ли прави Стейси сега? И накрая, затегнете с гаечния ключ. Къде е гаечният ключ? О, винаги нещо ще липсва! Ще спечеля значката за лагерник. Трябва да направя три неща. Да запаля огън, да намеря храна и да прекарам нощта в палатка сама. Може би и така ще стане. Хей, Стейси! Ще си прави маникюр в салона на караваната. Ти няма ли да дойдеш с нас? Не става, аз съм на истински лагер. Че, то си е истински лагер. След маникюра ще си пуснем да гледаме филм за гората. За мен дивата природа е хотел без високоскоростен нет. Как да успея да запаля огън с пластмасови клечки? Извинете, господин Катерица. Ядки и плодове за вечеря. Супер! Какво? Толкова съм гладна! Толкова е студено! О, Стейси, толкова си смела да прекараш нощта в гората съвсем сама! Шегуваш ли се? Тук е направо страхотно! Не би могла да е по-хубаво! Само така, Стейси, какъв юнак си! Знам, че аз бих... Черешова торта за десерт! Да, какво по-хубаво от сън под звездите! Топла ясна нощ! Барби, трябва да се справя с... Мечка! Гаечният ключ! Аз съм Гризли Скаут. Трябва да спечеля значка, като помагам на хората. Или трябваше да ги ям? Е, Стейси, как се справи с лагеруването съвсем сама? Ами, малко ми помогна една дружелюбна мечка. Да, бе, да. Мечка! Я чакайте. Кой кара караваната? Тя каза, че иска да вземе книжка.